Удостояването на силистренци, занимаващи се активно с благотворителност, с почетното отличие, е част от инициативите на 150-те средношколци в общежитието да направят света около тях по-добър. Търсим доброто между нас и извън него. Опитваме се да го създадем, ако го няма. Ако го има, откриваме и го показваме на останалите. Така всъщност се родила и идеята да бъде учредена наградата Рицар на доброто. Решението да бъдат номинирани за Рицар на доброто видни личности от града дойде след едно дълго проучване от децата за доброто, сторено от един или от група от тях. Сред носителите на отличието станаха учители, бизнесмени, общественици, подпомагащи семейства в нужда. С рицарския орден бе удостоен и сириецът Ахмед Омар, който многократно е дарявал за бедни български деца. Дори не е без значение на коя деца, пак съм задължен да помагам, когато мога. Идеята на младите хора е отличието да бъде връчвано всяка година в навечерието на коледно-новогодишните празници.